след статични положения от Петрин Вивайло Чочев. Кьартансон. Колебание от Даниел Кайзер, което позволи на Кьартансон да отбележи, но има и вдигнат флаг за засада. Тръгна да излиза Даниел Кайзер, после се спря, а в по-голямата част от тези моменти, когато вратаря се разколебае, се стига до това той да е в по-неизгодна позиция, а тук това, което спаси Ботев, е факта, че исландският нападател Видър